powiedział. Какво да бъде? Тук за вашата маса. Тази кличек, каквото желаете от мистера. Специално поздравявам и моят приятел Динджер, патрон от Холандия. Нека бъде жив и здрав. За Динджер да се казваме, аз съм изключвал. Да. И за Тунчер, и за Динджер. Нека бъде жив и здрави. Ама конкретно за Хака, много го обичам. Тата да е иска това. Айде, какво да бъде? Какво да бъде? Айде, иди пече за оркестъра една пара. Ай,
Bernadette Naifovic de Valentin, Jurgancheta, Kirincheta. Какво да дойде за вас, учителя? Какво да чек, шалът не е действа? Айде, 34 тона, 16 тона. Thank you.
Да се чуем здраве момчета! Слава! Сега колегите на вашето внимание от Италия. Казан на оркестъра една пара. Да си прав. Thank you.
на сватба, кмета прави сватба, кмета, директора. Младоженците, 400 лева. И 50 лева за оркестъра. Vamos.
Dejamos abrir una junta
карам ваша вас колеги. Спадава! Yeah.
Специално
абсолютно на, на месо. И да най-много е мастер от телекорда ли е? Ема! Къде ли аз не кой ще бъде мастер от тебе? Какво да бъде месо? Айде, един качек за масата. Yeah.
Thank you.
Хорошо, добрый вечер. Добрый вечер. Хорошо. Алло, оркестр, тут мы имеем день рождения на Тасмаса. Честито рождение! Алло. Честито рождение!
Gracias.